Ела да, аре. Аре, готин ли си? И така, здравейте хора, аз съм Кирчока и това е епизод 3 на Minecraft Horror мода, така че преди да започне с видеото, се абонирайте за канала с камбанката, харесвайте и нека да започваме. Така, в миналият епизод търсихме Iron, но нямаше такъв, затова не знам какво ще правим сега. Ам... О! О! Bye bye! Bye bye, my friends! Слизам да копая. Моля, ако има нещо зад мене, ей. Айран! Какво става? Защо копая... What? Фризна ми всичко и... Имаше някой зад мен ли? Добре, намерихме Айран. 12 Айран! Let's go! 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 Ще копая още малко и излизаме от тук. Не искам да поглеждам зад себе си. Не искам да поглеждам зад себе си. Аре бе, махай се ти бе, досаден бог такъв. Не, има някой зад мене, 100% и ме чакали ме. Що музиката в Майнкрафт спря? Адиос. Чувате как помпа спейса жестоко. Не, тръгвам си от тук. Нямам въглища обаче, това е проблемно. Това е много проблемно. Добре, имам манджа. Този го няма там. Някой тук притеснителен тип. Май, това всеки път ми изкарва акъла. Там... Да, онзи го няма. Добре, но имаме Iron, let's go, имаме Iron-че, for me. Май, толкова съм... Май, чай, че това чум... Между другото... Добре, не излизат... Имаме Iron-че... Добре, та Iron кирка ще я пазя тук. Няма да я пипна никога повече. Тоест, не че няма да... What the fuck? Що ми стана лошо, бе?
Някой копае тук отдолу във водата, ама ще се отдавиш, ако излезеш, така че излезни по-бързо. Така, сега истинският въпрос е да си на... Някой копае тук, бе. Ще си направя щит. Защото това горе-долу ме предпазва. Сега, с другия тайран обаче, ако си направя една брадвичка е така хубавка, така мазничка брадвичка, може да се направи едни бутушки. Обаче, дали ще е по-добре да се направя... Не знам, тук имаме 5 айрана, имаме... Това е същия печага. Мале как става вечер. What's up, brother? Мисля, че мога да си легна. Аха, него го няма. Лягам си. Бе, излизам, бе, мен вече не ме е страх, имам щит. Ехо, мале, изтръснах се от сянката ми, бе. What the f... Майко мила, там защо? Ей, къде си, бе? What? Тия ми правят трапове, бе. Не ми кажа, че сега всичките ми неща изгоряха. Не. Аз съм кукнат от мода. Мен тук що ме изсипаха жестоко. И всичките ми неща ги няма. Не. Добре, че нямаше айран кирката в мене. Защо? Защо? Не, нещата ми... Мале... Мале, ще има ревенш тук. Ще има... Разбирате ли, че ще поудея? Ще поудея и ще ги изтрепа всичките до един. Не... Защо? Защо играта е толкова гадна с мен? Сега си изгубих абсолютно всички неща, бе. Добре, ами ще помисля какво ще прави и това не е сериозно. Разбирате ли, това не е сериозно. Аз не съм записал. Това, което се случи, не съм го записал. Вижте колко айрон имаме. Това е незаконно. Това е незаконно. Ходих да копая. Точно след като умрях, се направих инструменти след това и ходих да копая и си мислих, че съм снимал. Изкачаха ми 2 изрода в една пещера. И не съм заснемал. Нищичко не съм заснемал. Това е незаконно. Това е незаконно. Сигурно щях да умра още един път. Не, това е нереално. Аз не мога повярвам, че това ми се случи тук що.
Но имаме 41 айрон. Не, няма шанс. Оборудвам се просто и това е. В смисъл... Well played, бих казал. Let's go! Така, време е да се направи една по-хубава брадвичка. Ето така. Ти не ми трябваш, теб ще те използвам. Теб не знам за какво си... Така, този айрон идва... Мейт. Къде ми е храната, бе? Майко мила, ушите ми. Съжалявам, ако на вас е усилено това. Имах 17 пържоли от овца в мен. Нямам ги в мен. Това е незаконно. Да съм ги фърлил някъде в пещерата ли? О, аз се притесних, може би съм ги фърлил. Не, човек. Не знам какво да правя. Няма ми е храната. Повече няма да отварям никакви такива подобни боксове. Окей. Тия дървета тук ме притесняват, що просто не ги махна, е така. Just for fun. Това ще го оставя тук, това е тегавото, това е прокълнато дърво, него няма да го пипам. Добре, пусна се... О! Спайдър, не мога повярвам, виждам го за първи път в тия. Какво става, бе, приятел? Мисля, че ми дръпнеш пайжно, искам да си направя лък. Това дърво тук... Това е с тия отрепаните. Мисля, че не искам да се отдалечавам много от базата ми, но... Чувам овце! Чакай, не си взе хайрана. То, всъщност на мен ми трябва храна, не вълната. Окей. Братле, вече не ме е Има лава пол. Добре, това тук трябва да го знам. Това тук място трябва да го знам. Добре, опитах се да клъчна, не ми се получи. Имам една пържола. Добре, имах 17 или 18 пържоли, които... Не знам къде са. И сега ще се опитам да си намеря храна. Кокошки. Не, вие не ми трябвате. Вие не наяждате добре. Искам пържоли. Look at me. I'm not me. Окей. Това прасе тук е самотно. Сега ако го ударя и то силно и то ще гръмне, де да знам. Къде че... Добре. Така, това Sugarcane ще си го взема. Що пък да не? Той си е мой. Това прасе да го убия ли сега? Умирай! Добре. Ти си окей. Защо няма животни, не мога да разбера. Върху снега не могат да се спалнат ли? Не разбирам, в смисъл... Добре, тук ще... Топиме сняг явно, де да знам.
Въглища. Ти е... Да, както и да е, няма значение. Нещо ми щупи с торча. Не знам, е тук до мене, до нашата база ще си осветиме. Така, хоп. Май, това ми иска... Всичко в тази игра ми изкарва къла, ма от всекъде, разбирате ли? Е така, хубаво торчове. Хоп. Хоп. Да се топи снега, да се спамват. Мале, тази врата ми изкарва къла тук, бе. Няма да я махам. Не. Вземе пак нещо да гръмне. Мале, това как ме изиграва този гърмеш. Тъп не моля да фърля. Е тука и е тука. О, почна. Момче, ела ми просто. Ела да, аре. Аре, готин ли си? What the fuck? Ела бе. Майко мила, сърцето ми, мале. Майко мила. Майко мила, майчице. Сърцето ми спря, разбирате ли? Просто бъди чил. Това е просто Майнкрафт и нищо повече. Леле, майко мила. Леле, майко мила, майчице. Ох, ще се направя... Такова. Blast Furnace, не Blast Furnace, Smoker. Сега няма къде... Тук ще оставим тебе. Тук ще поставим тебе. Мале, цялата ми къща е в някакви торчове, бата. Не, повече това печалата няма да се доближавам до него. Той е гаден, това. Ма аз мога да видя, къде си? Къде си? Ето, влизай. Не, шегувам се, това е шега, смисъл, как ще влезеш? Оф, не бе, човек. Стига бе, защо тази игра е толкова гадна с мен, бе? Нямам диаманти. Обаче нямам топки да влезна отново в пещера. Това нещо, което видях вътре, не знам. Ако го бях заснел, сигурно ще да гръмне епизод от него. Разбирате ли, че просто... На вратата или на прозореца почука някой? Приятел! Знаеш ли, виж, между... Този въпрос между другото ми изкочи, но няма да ти отворя, разбираш ли? Няма, защото знам, че ще се промъкнеш във вратата Ето така ще направя сега, да знам, че не можеш да влезеш никога повече. Та врата, Добре, какво искаш? Вие... Вие комбинали сте с някой от другите, а? Този ми изкочи в пещерата, буквално. Чакайте така да го наблюдавам. Както си седа и той печалата рандом, просто си копа майрана и той буквално така беше застанал. И чукна, само че буквално или по кабелстон чукна, не знам. Остана ми лошо. Добре. Сега знам, че и вие искате да щупа... Не. Ха. Бурсук.
Знам да, че нищо няма да направиш, теб те е страх от мене, бе. Мен ме е страх от тебе, бе. Не, това е не знам. Не знам, господи, не знам какво да правя. Мен ме е страх да изляза повече. Няма да изляза повече навън. Имам снежни топки, ще ги целя с снежни топки. Ще си ги взема тия снежни топки в мен и някой като го такова ще ме панк. Ще го целя с снежни топки, поне да ни е забавно. Не знам. Тегаво става тук и мисля до тук да приключваме, защото късно вечерта мен ме е страх. Така че от тук ще приключваме този епизод. Абонирайте се за канала с камбанката, харесвайте и ще се видим скоро, така че до нови срещи.